Здравейте, YouTube! Здравейте! Ето че дойдохме и до най-сладкия ден. Случая за реждането. Сега ще ви покажа пълен ден от моите хранения, като ще стартираме и с закуската. Закуската съм ви я показвал вече в други видеа. Тук ще направим и така наречената протеинова питка. Протеинова питка, която ще бъде направена от пелтъци, овесени ядки и от случая ще използвам и един банан. Добре, за целта ще ни трябва и блендър, в който ще си измерим сместа. Изключително лесно, бързо се приготвя. Като тук искам да мъкна нещо, че след като направим закуската, ще ви покажа и всъщност как я консумирам аз, какво още и добавям след като бъде готова, и съм сигурен, че наистина изключително много ще ви хареса. Когато сме дълъг период от време на диети, които са с по-ниски въглехидрати или такива, които са без въглехидрати, е добре на определен период от време. При всеки го е различно. При мен в момента е това зареждане се пада на всеки 5-6 ден, така че зависимост от тренировността, зависимост от човека, зависи колко време е бил на дефицит и така нататък. Но поне веднъж седмицата, веднъж на 10 дена е добре да се прави така нареченото въглехидратно зареждане. Дни, в които се храним с повечко въглехидрати, като тук вече се намаля мазнината и съответно и протеина, белтъчините се намалят доста повече. Но като казвам въглехидратно зареждане, тук говоря не за чийт хранене, а просто за хранене, в което дигаме въглехидратите, но от качествени източници, като овесени ядки, ориз, киноа, спагети, макарони, картофи и така нататък, а не да си вземем един джуниор или някаква паста. А вече се води чийт хранене и чийт... Е, така, първо ще сложим овесени ядки. Много е препълнен шкаф. Със овесени ядки? Не, със всичко. Друго му. Така. При мен моят грамаж са 60 грама овесени ядки. Тръгне само резната. Това е и любимият ми ден, от кога го чакам. Лошо на този ден е, че преди това, когато не съм консумирал въглехидрати, още на този ден е, че просто прекалено ми седи кръвната захар и става малко по-ленив, по-лежерен, но за това е хубаво. Зареждането го правя след като приключа с тренировката. Сутринта правя тренировка на гладно, като и стартирам тренировката на гладно с кафе. Фетбърнър в момента, защото периодът е такъв, че трябва да чистам подкожните мазнини, тренира се на гладно, когато нивото на кръвната захар е по-ниско и така по-лесно вадим мазнините от тялото. Така, следващото нещо е да сложим белтъци. Ячни белтъци, тук ще трябва на чаша, за да мога да ги разделям. Общо 8 на брой. Така, тук ще стигнат. Отделяме жълтъка от белтъка и както в другите видеа съм ви казвал, може да си вземете и директно ячен белтък и да не се занимавате с това, което в момента аз ще правя, защото е голяма играчка, голяма занимавка. Изнервящо е и най-вече загуба на време, особено ако сме в дефицит с времето. В случая аз имам доста яйца, които трябва да ползвам и поради тази причина се занимавам с това в момента. 8 яйчни белтъка, след което блендираме. Всъщност при това ще сложа и банан. Един цял банан. И това ще бъде нашата смес, която ще забъркаме в случая. Това кафе как добре ми подейства. Доста ме
разсъни, чак даже ме така доста ме хвана. Може би защото изпих и фетбър. Голяма играчка. Ако имате възможност, задължително белтъци. Тупичка с белтъци. И много хора, между другото, ме питаха къде ги намираш тези яйчни белтъци. И за хората, които не са от София, ще ви кажа, че може да влезете в интернет. Тук по никакъв начин не рекламирам продукта. Може да влезете в интернет и да си поръчате яйчни белтъци Герма. Яйчни белтъци Герма, мисля, че бяха около 36 яйчни белтъка в тубичка от 1 литър. Така че не съм обвързан по никакъв начин, не ги рекламирам, просто съм доволен от тях. И знам, че може да си го поръчате от интернет, за тези, които не могат в случая да си намерят тубички яйчни белтъци. Тези, които могат да си намерят, ето това представлявам. Също един вариант на яйчни белтъци готови за употреба. Само че тук са 28. Така, и минаваме към бананчето. Наме към банана. Натрошаваме го вътре в блендера. Така, и е време да блендираме сместа. Добре, аз ще използвам мултикукър. Това същото нещо след като го блендирате. Ако нямате мултикукър, използвайте си фурна. Слагате го в тавичка с хартия. Не е нужно да добавяте абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Как не съм го штракнал, какво става тук? Не. Това е Виктория, като си е правила преди мен. И е... Аз съм много по-внимателна. Извадила гумата. Аз сега не мога да го правя. Искаш ли да ти помогна? Не, стой. Просто трябва да го поставиш точно. И нашата смес е готова. Ето е нашата смес. Абсолютно нищо не се добавя. Всичко, което сложих, вие го видяхте. И сега отваряме мултикукъра, вътре съм си поставил хартия. И изливаме цялата смес вътре в мултикукъра. В хартията. Ако вие искате да пробвате това и нямате мултикукър, не се тревожете абсолютно. Същото става и в фурна. Аз дори го пускам на програма, която е точно печене. Ето малко да оберем с места. И сме готови. Тук го пускам на бейк. Има си програма 45 минути. Горе-долу за около 40 минути е готово тук. На фурната предполагам, че там зависимости от фурната. Там на около 30-35 минути, 40 ще бъде абсолютно готово. Така че малко по-късно ще се видим и да видите как изглежда и какво още и добавям на моята закуска. Здравейте отново, здравейте! Ето и нашата битка е готова. Приключих с моята тренировка. След тренировка обикновено си имам нещо като... Ето вижте как изглежда. Уникална е и много вкусна.
След тренировка си имам нещо като обичай. Винаги си вземам студен душ. Ето нашата питка. Как изглежда. Вземам си студен душ. Изключително ме ободрява след тренировка. Доста полезен за кожата. Има антистресови функции също така. И засилва имунитета. Ако искате, може да го изпробвате. Знам, че в началото ще ви е студено, може просто започнете с по-хладка вода и поетапно засилвайте. И така наистина ще се чувствате доста по-добре, особено след тренировка спада и отоците. Знаете, че ако нещо се навехнете или нещо се подуе, отече, първото нещо, което трябва да направите е да си сложите лед на мястото. Така че студения душ има и такъв ефект, наистина изключително хубав е. Първоначално ми беше доста кофти, но с времето свикнах. И в момента наистина не мога без него, доста ме ободрява, доста свеж се чувствам и най-вече точно в тези периоди засилва имунитета. Така, сега ще сложим и любимата ми канела и още нещо, което смятам, че задължително трябва да го намажем с фастъчено масло. Това е чисто фастъчено масло. Обогатено е с доста повече протеин от обикновеното. Така че ето тук може да видите и самата бленда. Има 42 грама протеин в 100 грама продукт. Доста калорично е, така че внимавайте, не прекалявайте. Поръсваме с... Първо ще сложа малко фастъчено. Една супена лъжица. Ще я разнеса равномерно. Изглежда много вкусно. Ай, не само изглежда. Опитайте днес на тази рецепта. Ще ви хареса. Ще ви хареса страшно много. Така и след като разнесем, слагаме и канелата, което също добавя сладък вкус. Обикновено слагам около 5 грама канела, което ще рече половин пакетче. Тук са 10 грама. И ето как изглежда нашата питка. Казвам бон апети и ще се видим след малко в следващото видео с това, което ще се храня като хранене номер 2. Здравейте и време и за хранене номер 2. Тук вече делят ми за зареждането. Вече съм и на ориз. Ето и ориза, който използвам. Ориз басмати на Крина. Много по-бързо става. Много по-лесно се готви този ориз. Освен това е доста по-качествен, отколкото обикновеният бял ориз. За моята порция на мен ми трябва 60 грама от ориза. Си го поставям в съд. Наливам си му вода и го сварявам. Абсолютно нищо друго не сварявам. Единственото, което е да му добавя вода. И след което го пускаме засилваме малко котлона. Между другото, през това време си правя и пилешко филе на тиган. И това ще бъде моята порция. Тук мога да си добавя и червено месо, но в случая аз реших да си сложа пилешко филе. Така че този ориз става наистина изключително бързо и е доста по-качествен, като биологична стойност е много по-добър, отколкото и обикновеният бял ориз, който сме свикнали с него. И най-готиното е, че става изключително бързо. Много бързо. Горе-долу за около 10-15 минути нашият ориз е готов, зависи нали и на какъв огън вече го засилим котлона. Със сигурно ще стане доста по-бързо. Така че това е, след малко ще се видим вече, когато порцията е готова. Още нещо, което да добавя е, че в зареждащия ден аз използвам много или почти никаква сол. Почти никаква сол. Намалям количеството на вода, тъй като целта ми е
Въглехидратите да изпият подкожната вода от тялото. В същото време водата е с ниска минерализация. Няма много натрий в нея, тъй като, както знаете, натрия от солта, натрия в минералната вода, когато има повече натрий в нея, всъщност натрия съдържа и вода. А тук идеята е точно с въглехидратите да изпият подкожната вода. И затова точно в този период изглеждам и най-добре, след като направя какво храня, естествено, разбира се. На другия ден сутринта наистина съм доста по-залепнал, доста по-сух. В същото време мускулът е изпълнен с гликогена, който в случая го вкарваме от въглехидратите. Така че се видим малко по-късно и след като порцията ни е готова за консумация. Здравейте, хора, здравейте! Ето и нашата порция е готова. Ето това е басматито. Изключително бързо стана. За около 12 минути вече сме готови. 60 грама ориз в сурово състояние. Оризът се тегли най-добре в сурово състояние, тъй като колкото вода му сложим, то е толкова вода и ще поеме. За това винаги си изтегляте ориза в суров вид, сурово състояние. Добре, сега ще ви покажа и една тайна, как понеже, както ви казах, не днескашният ден, т.е. само днес не консумирам никаква сол. Солта е полезна, яжте сол, аз го правя само единствено на този зареждащ ден, тъй като казах ви каква е целта ми. През останалото време ям сол, не ме разбирайте погрешно, не искам да ви подвеждам и да ви подхлъзвам, че не трябва да се яде сол, напротив. Солта е важна. Ще ви покажа как всъщност, какво ще сложа, за да придобие малко вкус. Малко вкус. Ето и нашата пържола е готова. На тиган, без никакви мазнини. Днес храната е предимно въглехидрати и избягваме голямото количество мазнина. Ето и тайната, която ще се сложа в момента. Една суперна лъжица от това нещо наистина ще придаде един страхотен вкус. Тук има и много по-чисти варианти. Има сосове, които са без, с много ниски калории. Всъщност сосове на Pure Nutrition. Аз съм ги намирал лично в големите хранителни вериги магазини. В интернет може да се поръчат. Доста по-добър вариант са от кетчупа на Heinz, който в момента си слагам. Все пак него има доста повече калории и доста повече захар. Слагаме една супена лъжица. Но аз все пак цяла седмица не съм консумирал абсолютно никакви въглехидрати. Предимно съм го карал на белтъчини и на мазнини, което ще рече, че в момента няма никаква опасност от този кетчуп и от тези въглехидрати да станат за мазнини. По-скоро те ще заредят чернодробният и мускулен гликоген и, както ви казах, утре ще изглеждам доста по-напраскан, доста по-изсушен, изпилен, няма да имам толкова подкожна вода, доста по-изсъхна. Така че, все пак по-добър вариант е да се използват тези сосове, които са с много ниски калории. Да, вкусът е, не може да се сравнява с това. С една идея е по-лош, но всъщност все пак говорим, че там няма почти никакви калории. Там за 100 мл, ако вземем точно кетчупа, има около 9 калории, мисля, че беше. Като там има всякакви сосове. Има сосове, които наподобяват шоколад, сосове, които наподобяват майонеза и така нататък, и така нататък. Изпробвайте ги, сосове на Pure Nutrition. Може да проверите в интернет, наистина. Вярвам, че ще ви свършат доста полезна работа и много ще ги заобичате. Аз на моите клиентки и клиенти много пъти съм им добавил такива сосове и те са наистина очаровани от това. Така че не правя никаква реклама в момента на марката. Аз не печеля нищо, просто ви го споделям. Нещо като нещо вкусно, което може да добавите и към вашата диета, защото с соса наистина става доста по-приятни за консумация храните. Така че ще се видим отново в следващото хранене. Следващото хранене, хубавото е, че не е нужно да се готви. Храната е готова.
готова, но няма да ви издавам. Ще се видим малко по-късно. Хранене номер 3. Здравейте отново. Ето, че стигнахме и до хранене номер 3. Храненето, в което в случая няма какво да се готви. За целта ще използвам Rice Up и оризови блокчета. От императорски ориз. Ето тук може да видите блендата. Търся предимно такива, които са с много ниско съдържание на сол, почти никакво, както си и говорихме, че днес денят ми е такъв, който консумацията ми на сол е доста по-ниска, така че другото, което ще използвам, е фъстъчено масло. Тук ще изям 5 оризови блокчета с фъстъчено масло, намазани от тях. Като дозата е една голяма супена лъжица. Аз ще разпределя поравно върху оризовките. Еднакво. Изключително любимо мое и вкусно хранене. За наистина, пробвайте го. Много хора ми казаха, че буквално съм ги дразнил предния път, когато го заснех. Така че, да, наистина е хубаво, нормално да се подразнят, особено когато са на една стриктна диета с по-ниско съдържание на въглехидрати. Така че това е хранене номер 3, след което хранене номер реално четвъртото, което е, ще повторим и предходното. Хранене номер 5 отново ще бъде това, но аз въпреки това пак ще ви ги заснема и ще се видим малко по-късно. Здравейте отново, YouTube! Здравейте! Ето, че сме в следващото хранене. Следващото всъщност, което е идентично като хранене номер 2, което всъщност е хранене номер 4. Както ви казах, абсолютно същото, няма да ви показвам ориза, това е пак ориз басмати, сварен, към него пак ще добавя малко супена лъжица, кетчуп. И този път разликата, която всъщност има, са ето тези телешки кюфтета, които ще сложим 150 грама, това са точно 3 кюфтета от телешка кайма. Всъщност взимам си готово директно чисто месо телешко, като карам лично пред мен да го смилат, за да знам, че наистина това е истинско месо, а не кайма, защото когато си взем готова кайма, не знаем вътре какви смеси, може да пише, че е 100% телешко, но аз си нямам доверие, така че предпочитам да си взема месо пред мен, да ми го смелят, след което като ми го дадат, аз знам какво има реално вътре. Сложил съм принципно никакви подправки днес. Днес е ден, в който изключително чисто се храня, като изключим това естествено. И общо взето това е единственото вкусяване, което ще използвам в същия момент. Така че също така или иначе не съм се хранил с червено месо цяла седмица и сега ще ми дойде наистина доста, доста добре. Следващото хранене отново ще бъде оризови блокчета с фъстъчено масло, така че ще се видим и в следващото хранене. Бон апети си пожелавам сега, ще се видим малко по-късно. Време и за зареждане. Ето го и следващото хранене. Оризовките са намазани. Тук общо броят ще бъде 5 оризовки, както ви казах, супена лъжица до горе, изключително вкусно. Много е хубаво, уникално е, като единственото е, че много се ронят оризовките, трябва да се внимава, да не се натруши, да не се нацапа, защото по законите на Мърфи, намазаното винаги пада. Така че това е моето хранене и остава единствено последното хранене, с което ще се видим малко по-късно. Здравейте отново! Кажете ми, че не си угаждам днес. Ето това е и вечерята ми.
Тук имаме 200 грама парче сьомга, всъщност котлет сьомга и отново 100 грама ориз. Толкова много хранене не съм правил скоро, така че направо днес ми стана тежко, но се чувствам доста зареден, наистина изключително много енергия. Общо взето това е вечерята ми. Нещо, което искам да ви кажа е, че когато сме, когато правим това зареждане, би било добре на следващия ден, в случая да тренираме мускулната група, на която искаме да наблегнем. Мускулна група, която ни изостава. По този начин имаме доста повече сила, доста повече енергия и съответно ще можем да се раздаваме много повече на тренировка и съответно ще стимулираме още по-добре. Така че в моя случай това са бедрата, тъй като когато се кача на сцена, изключително много гледат бедрата, а при мен бедрата са с една идея по-назад, отколкото горната част. Така че в случая аз винаги след зареждане поставям тренировката за бедра веднага след зареждащият ден. Така че, когато правите такова зареждане, е добре да тренирате на следващия ден, а не да почивате и то да тренирате изоставаща или слаба мускулна група, която искате да наблегнете. Ако при вас е ръце, започнете с ръце, ако е рамо, започнете с рамото, зажините глутеуса. Така че, общо взето аз това правя, давам на моите клиентки веднага след зареждащия ден, тъй като те предимно по-голямата част от тях искат да наблегнат на глутеуса, давам приоритет на глутеуса. Първо правим упражненията за глутеус, чак след това се местим към упражнения за бедра или някаква друга мускулна група, ако имат евентуално. Така че, благодаря ви, че бяхте с мен. Това беше и фул дей от моето хранене, абсолютно пълен ден от зареждащият ми ден, в който, както ви казах, консумирам предимно повече углехидрати и никаква сол, като съм намалил и съдържанието на вода. Сутринта правих тренировка на гладно, след което преминах на тези хранения, не съм тренирал и утре ме чака тежка тренировка за бедра, когато съм най-свеж, когато ще имам супер много енергия. Ако това видео ви е харесало, един лайк, един палец. Благодаря ви, че наистина това доста развива канала ми. Може да напишете някой коментарче, каквото ви интересува. Било то свързано с хранене, каквото и да е. Ще се радвам и ще отговоря на всяко едно от тях. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим отново в следващото видео.